Росен Желязков е главен секретар на Министерския съвет от 2009 до 2013 година, а в периода 2014-2016 година е съветник на министър-председателя по въпросите на държавната администрация и електронното управление. От 30 септември 2016 година става председател на Държавна агенция електронно управление, а от декември миналата година оглави Комисията за регулиране на съобщенията. По време на заседанието на Коалиционния съвет е излязла идеята за среща с президента Румен Радев и с юристи, на която да бъде обсъден казусът Младен Маринов. Името на новия транспортен министър също така е ясно вече. Това е Росен Желязков, който е технократ. Той е много добре запознат с технологиите, на информационните технологии. Това, което е необходимо и за съставяне на електронно правителство, той ще бъде новия министър на транспорта. Към настоящия момент указа все още не е подписан. От заявленията, които бяха направени от Румен Радев от Рига, ние останахме с впечатление, че връщайки се в България, той ще подпише указа, но явно може би се цели нещо по-различно, а не обичайното, което би трябвало да бъде в една нормална демокрация и в диалог между институциите. От своя страна президентът Румен Радев заяви, че указът за освобождаване на Младен Маринов не е подписан, защото не е била спазена законовата процедура за съгласуване. По време на Коалиционния съвет се потвърди и решението да се увеличат заплатите на държавните служители с 10%.